Звездичката и сенките. Имало едно време, високо в небето, една мъничка звездичка. Тя била най-малката от всички звезди и всяка нощ светела тихичко, докато големите звезди си блестели ярко и гордо. Все някой ще ме забележи, шепнела тя сама на себе си. Но никой не гледал към нея. Хората сочили голямата мечка, Орион или дори полярната звезда. Нашата звездичка била сякаш невидима. Една нощ под нея в едно малко селце дете се събудило от лош сън. В стаята му се движили сенки, дълги, тъмни, страшни. Детето се свило под завивките и тихо прошепнало: „Ако някой ме чува, там, горе, моля, изпрати ми светлинка.“ И тогава звездичката, сякаш повикана от самото сърце на детето, светнала с всичката си сила. Тя заплува над къщата и прати лъчи през прозореца. Топлата и светлина разпръсна сенките, а детето се усмихна и заспа спокойно. От тази нощ нататък звездичката всяка вечер слизала ниско над селото. Децата започнали да я търсят в небето и я нарекли звездата пазителка. А звездичката, тя вече не се чувствала малка, защото била нужна, защото светлината й достигнала точно до онези, които имали най-голяма нужда от нея. И така блестяла тя, не най-ярко, но най-сърдечно.